Добре, подготвителните работи са готови. Стигнахме до монтажа на самия улей. Страхотно е, че всички части са предварително сглобени. Мога да го взема, поставя, изравня и монтирам на правилната височина. Единственото, от което се нуждае, е парче дървена града. Тя спомага за разпределението на силата равномерно в предната и задната част на улея, когато ударим с чука. Така сме на правилната височина. Всякакви неточности могат да бъдат компенсирани при полагане на бетона отстрани. Важното е да сме на правилната височина. Мога да коригирам останалото лесно. Това означава, че трябва да се отиде малко по-надолу в тази област. Ще мина под канапа. Вижда се, първият метър е на правилната позиция. Мога да мина към следващия, върху подходяща основа. Имам началната височина и само трябва да проверя следващата височина. Всеки път се изненадвам от лекото тегло. Мога да работя така, без да ми се натварва гърба и дори да не е на правилната височина, както в този случай. Мога да вдигна улея и да го подравня под него. Трябва да съблюдаваме и посоката на оттичане заради конструкцията на улеите. Това е връзка нут-федер. Сега ще напаснем връзката. Посоката е правилна. Изгредата внимателно уплътняваме. И следващият метър е на мястото си. Преди монтирането на последния метър трябва да помисля. Да изрежа федера на края на улея за надежно закрепване на челната плочка. Челната плочка има клипсове, с които се захваща стабилно. При всички случаи завършването на клона е надежно. За да направя това, ще използвам триона.